Ей сега да видите по какви джендеме са ме пратили да разтоварвам. Само го сложа на бавните маноле. А огледалата некоя трябва ще ги измия, ма. Добре. И е лед там и не са изчистили, не са нафърлили сол. Сега горе-долу убива. Малко съм тежичък. А, тая е спрей тя със школата с пцето. Обаче после като разтоваря не знам как ще излезе от там. Защото е лед. Освен че стигна до там, пак е кал. Ама е нищо да не. Ей, това уличното пселе го изкараме. А как я спрят? Я на кестерме. А, да спира като врата. Въобще, значи, ветър ги вее на бела кубила тия вара. Не знам. Не мога я разберем. Не имам си на представа. Гей го. Улична превъзходна. Не, че и то не има право душицата да съществува на живота, ама... Та така, ако се чуете къде е разтоварния адрес, гледайте внимателно и печелете обезателно. Така. Е, добре, тук ли го забуда сега той мотовар? А, добре, кажете ми сега работа ли. Да го забуда и тука мотокара. Е, мама му стара, значи. Това къл се иска... куре баба Ленкин. Е, го забуда и тука мотокара, кажем, че си го. И аз как да ми е лица, ако поднесе това железо? А, бе, моля да сте такива гномове мръсни. Е, баси пича сега. Е, баси пича. Не знам дали ще мине между палетата и това. Погледнете. Погледнете къде го оставя, говелото мръсно. Не, това е мозък, ама мозък. А, вече да отвори. Вече да отвори. А, то трябва се мисли малко, еви му майката начин. Тай. Говедарска работа, чиста говедарска работа. Мале. Мале, Що е чудо? Дето викаше некои, тебе те Германия! Не само източна, ами и западна. Адрес ли е да го разтоварите? И нататък от друга страна през сградата е бетон, защото е плоча. Ама, не знам, тука на тревата няма лед. А там остана леда. Сега ще видим кой кого. Как ще мине, как ще стане, още изобщо. Как ще се получи цялата работа. Да, палето ще го настъпиме ли, да? Опа, а, почти го настъпихме палето. Ево сега какво е тук. Убаво. Ами сега, че нацели ли бай Веселин портата? Мале, този вулан се върти като... Такова, като масло да го ева. А, добре. А, но така не мога тръгна, после ли как ще тръгне? Не знам, аз сол нямам, тук ще видим. Как ще и къде ще и въобще изобщо ще ли или няма да е? То е да си бе мамата. Адрес ли е да го опишеш? Караме на някакво положение да го дръпнем напред и не се вика да слазнам, да пущам рампата и да видим какво ще се случва и как ще се случва. Ами явно ще е до това и да видя какво правим. Та така, снимките са до тука, младежи. Ти лоши навици, само да се окупчавам аз, Филибето и той. Само секунда, че пише един младеж. Така да го правя това, да не е така на тъмно, да е на дневно, да не е на нощно. Да се измъквам хубаво по дух на вятър, малко завале дъждец, защото не мога да дръпна от рампата. Сега станаля пак, че от деве не мога излеза. И Гевреко се врати, все едно, че има жам отдолу, жам. А, ще буксуваме ли? Ще буксуваме, да?
Шабуксуем! Леко, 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 леко. Нема нужда да тръскаш гъзарицата. Значи това место, не знам някой дали ще ми повярва, ама идеално за пауза. Въпросът е, че ако навали много снег, какво е тук, никакво, няма излазане. Няма излазане, че има някой да се заклещи тук, да дойда да го вада с някоя фадрома, ще има тогава въпроси ти, че куреца му дириш тук. Добре, рамаркето се знае идеално. Ами моля ви се, аз тук нали съм професионал, бе. Те тук е на тая порта, го задупих и не мога да тръгна после от вратата. Той е малко по-напред беше, ама. Аурата си живее тук. Колиби, каштурки. Хубави са, споро няма, хубави са и дворчета, така малко по-големшки. Бе. Чудно, чудно. Са, китайчето, Айгото казва 103 км, другата казва 79-80. Ама ме праща по едни селски джедета, по едни чукари, ето няма да се получи. А така хубаво заваля от среща. Идва едно облаче и дъжд, че е направо... Ще трябва да пусна частушките. Направо стана да си бе мамата. Оя да се дръпне и той да мине, и оя да мине, и другия да мине, и третия да мине, четвъртия да мине. Аз си натам мога да излезна, ама некой между другото е бутнал знака от такова излизане. Така. А иначе имаме да не тука през фирмата, през двора надолу. Обаче не, ще се излезе аз от тука. Няма да си правя експерименти и без това не бързам за никъде. Така, сега вече мога да се окопчая. Сега вече, тая продължава тук къде докара пцето. Продължава по този начин. Но я го изпустил тук, някаква клиника между другото има. А не е невъзможно да зашляпа и снег тук горе или се ограши се нещо. Макар че е топло малко стара. Топло е. Не че този термометър тук е верен, не са 14 градуса в никакъв случай. Ама... Така. И мало е снежа зде. Тук понеже височко е поваляло. Позачистили са. Та така. Селския стадион. Малка врата, голема врата. Те всъщност ги местат. Малка, голема, няма значение. Те ги местат натам сам. Тук да не става друс, прус, трус. Само ня. Мангалин, къде ми е дал да хода. Обаче трябва да газнеме тук малко на паркинга, на не. И бутнаме борчето там. А дали е джедай тук голям? За го направи. Ебе, че за да фука и да вали. Мале, ако ти да товара и така вали. Ще ме е у маймуни. У маймуни. Оттам и да един. Оттам и още един. Ще го изчакам. Давай, давай, давай. Давай, че аз трябва да дръпне по-напред. Да не бутаме тук за войо. Въх, че заваля да го еба другар. А така. И задува, една сприя да го еба. Те казваха, че ще има такова силен ветър. Не казаха, аз гледах прогнозата, не казаха де. Ама... Дъж! Дъж, че зашива да го еба. Точно и с ограшица, да. Ама дъж, не казаха, че ще има. Просто си представям на такова време да се отваря бризента, да се връзват колани направо на човек. Така ще му е блашко и сладко направо. Недоволен ще остана ми. Не знам. Кемо ареса! Както казват уния некъпаните българи. Те са къпани, дема.
Като излезна от банята един македонец и е чист българин, нали така? Вземе са некои тук се засегне. Нашия леко е има огледало там, бе, има горе огледало, леко е ти така. Със силиш се едно, че... Ба, само сам на пътя, бе. Бай деди, седнал тук на сушина, да го не навали. Ми трябва да гледа прогнозата, вземе чадър. Тая не е доволна от тия работи, къде се случват, ама нема. Из Балкана по селското джеде аз няма да возя. Не, че не мога. Мога, ама сега не мога в момента точно. Да спестяваме на дъспонента. Нищо. Въобще не мога в момента. Оттам се е за такова закучило. И от тук се е закучило. И оттам. Мерси нашия. Мерси. Мерси нашия ме. Няма да, не мога да излезнем всички да минеме. И на мен ми се иска, ама... Ама не ста, не ста, другарко, не ста. Той с пажерото и той се засили да мине. Не му се усмихна щастието на него. Сам, такова насам. Некви ремонти, брата. Леко наше, леко. Аз исках да покажа там център, чуто, ама той е па излезна и... Викам да... да е глуд, не съм него. Ще вира не център, че... Ами, център и ще има... Нищо, айде. Прият моста на ряката. И правят едно задърстване с моста на ряката, ама... Нищо. Това е положението, пенкеле. Има друго. Ай, сега какво стана? Газ за Бургас. Гъз за Бургас. Е, Бургас е много хубав град. Някой да не каже, че се подигравам. Просто се лигавя. Лигавя се с думета. Думички. Какво има тук? Рендета, Тойоти, Койоти и Фордове имаш. Нещо, автокъща, ама гледам, Тойота. Не мога ги разверем. Те в един момент такива мешавици стават. Както и да е. Трактор ли има отпред, че сме такива бавни? Той с тракторето не работи за диспонента. Работи за мене. А диспонента... А трактора е това отпреде. И е ме мръднало отясно, тия не мога да го изпреваря. Днес са такива шушуми и окупляндери. А по ни отгоре те карат от средата, не мога да се дръпнат леко в десно. А, всички са един... Такова е, гледайте за какво става просто. Ха, е. Има место да мине мишка с питка. Айде, Манолески. Айде, Манолески. Вече тута, вай, вай, дуай, вей, носи. Взел лаза с тута над страна. Баба го ветър, какво донесе с тута. Ба, мало, бе. Ето тая печка на ще бачка. Е, да изпръжим на 28 градуса. А, баха. Макар, че... Ще ви разсакаре отивам, това исках да кажа, макар, че, нали. Бръзвам гуглата, а капа падна. За съжаление падна капата я долу. Капата падна на асфалта и се на окри. И се паднало една оква и стена на джойняк стена. Направо, към мале сърцето ме заболе. Ама не, а сега ще е друга. Че намокрим другата капа и така иначе. Ъжено. Аре вече, карате ли? Нещете. Иначе тая капа е идеална. Шушля кога, ама... Има още други две, няма страшно, че. Приберем до вечера, че накиснем олигенчето, че е заплакнан и напарното и за 2 часа ще е сух. Тя макар, че според мен и долу може да е суха, да съм я фърлива, ама... Но...
паднал локвата, сега няма си я слагам на... Капата е прана, паднала е локвата, сега няма си я слагам на главата, защото и моята глава вчера е прана. И не става, не, оня, не вчера, оня ден е прана, ама нищо не. Вчера другата глава е прана. Айде да не се таковам яз, да не се лосвам с глупостите. О, 63, много е това. Много е това, много е. А така на 60, знам. Се возиме бавно и славно. 2,5, па стина 3,5, 4 без нещо, но е, че му се присере. Не знам само до колко часа е товарането. Нямам си на представяне. Но нещо не има значение. Се вика, кой се е преебал, преебал, кой не е, си чека редо. Дуа, айде, ама дъждо, защо дойде? И като гледам, така няма изгледа да спре, не е само на облак. Иначе е много добре там, където отивам да не вали, да, ама... Ама знае ли ми сърцето, що ще стане? Добре, значи това е еко, ама ти мръсна, значи... Аз съм го включил, то на еко ми отива. Пу, дебе ми го кучето, дебе. Караме леко, внимателно, нали тук сме. Deutschland, Deutschland, Juveralis. Нема тук това, нова. Ще карам аз с 90 по национална. Некои да му... Окей, нема такъв филм. Нема такъв филм. Айде само не дето. Се напращели да карат, да видим дали ще карат. Газ, мама, му старата ганат си го пешо и спи му кръвта. Не, тъй двама били зорлите. Другото назад нека е изостанало. Аз си мислях, че са събрали, се навървили деца вика един друг, а те държат някакви такива разстоявания. Се мотляват. Охо! Жожи стоял зад мене през цялото време. Аха, леле, мале, тая кия черупчеста. Ма нищо, нема, страшно! Ядо е, нема. Всичко, че си дойна на место. Газ. Гледам колко много от тия фарове са вече диодни. И като си бях за Коледа в България, с фиестата, дето се возих, тя беше също с диодни фарове. Късите добре, обаче дългите ми правеше впечатление, че знаците, табели, като ги светна дългите и отсреща знаците и табелите, направо ми вадяха очите. Не знам, който от вас кара такава кола или пък си е сложил диодни кружки, или такава система, LED система там с лупи и така нататък, изкубове, дещо може там разни ксенони, менони. Може някой да сподели мнение и да каже дали при него е така. Е, знак е като той е примерно. А е, той е нисичко, нали? Ма, всъщност да, какво нисичко, тези такива знаци, Степана, са 5 метра нагоре, 6, като на магистралата. Но да, и такъв знак, и табела, и като съм на дълги, това направо свети срещу мене като такова, като фенер на влак, като фар на влак, като корабен фенер. И много, не знам при другите как е, какво е, що е. Нали, уж тия модерните матричестите те па на разпознават кое е там отсреща, има ли, не има ли осветление, светлина. Падец се вика, не го осветяват. Нямам си на представа, може би не осветяват само срещния, който е. А знаците, табелите си ги режа здраво. Защото път Ники от Гоце Делче, защото дето беше вмепен. Той като караше сканията, разправяше, вика като пална, вика и трите реда, и долните дълги, и тук тия, които са под стъклото, и уния, които са отгоре, вика пред мене става ден. Обаче, вика, табелите направо ще ми извадят очите. За да се, буквално ме заслепяват.
което го установих аз също с фиестата и така, и не знам, нямам си на представа някой всъщност, ако има опит, може да сподели. Така ли са нещата, не са ли така нещата? Което на мен ме навежда на мисълта, че късите не е лошо да са диодни, но най-вероятно дългите ще си останат такива конвенционални кружки да си светят жълто. Освен па да направят диод, а само се намала. Аз и без това да карам леко, ама ея камерка тук да не ме шляпне, че съм с това, с телефона. Та, освен ако не направят диоди, които да не светат бяло, синьо-бяло, нали, а да светат в жълтеникаво, както светат конвенционалните кружки, ама не, че не е възможно, просто трябва да е различна светната температура. И така. Но ще видим. Най-вероятно има и такива диодове. Диоди имам преди да не се обосвам, които светят малко по-така. Щом като има диодни кружки за жилищата вътре, които са, нали? И има разни такива топла бяла, студена бяла. Няма логика да няма и такива диодни, ама за автомобили имам преди. Ай, че па е много важно. На късите едни диодове, на дългите едни конвенционални кружки и нема ядо. Така поне си мисля, нали? Да, много е добре, като светне всичко, нали, в един нюанс. Много е добре, ама като някой такъв, като мене, остане без църкеле, нема да е добре тогава. Тъй, некой, ако иска да сподели, ако не иска, да се вика да е жив и здрав. Не има нужда да се споделя нещо, очаква толкова много. Така, наближавам го Падърния Борн. Тук по принцип горе е това си е усойно, си е ладавина и си е останал тук там е снежец. А оно си имало преди няколко дена. Ама си и дуа, те не случайно са турили тия жени перки тук. Ако не дуваше, не имаше ги турат. Та така, особено си е тук. А пък аз да лова после другия път и нататъка. Лошото е, че ветро натам отива. Макар ето отивам и аз. Леко надбесно е на така, ама... Така ще е. Така, смятам, че колко станаха яда и от тук 18 минути мога да ги видя. Да, трябва да турам и аз биноколите, 19 почти станаха. Смятам, че е предостатъчно. После, ако има някакви такива интересности, мога да ригна пак телефона. Ако не, ме направи напрано куче този дъжд, да ми е само до телефона, се намокрим като такова, като купена овца, че гледам.